не точно подаване. Михаил Милчев успява да отнеме, след което подава към Стефан Христов. Христов задържа срещу него Евертон. За сега успява да се справи Стефан Христов по-бързо от Евертон, само че опита му за центриране бе блокиран на два пъти. Успява да излезе напред в резултата. Да видим какъв ще е отговора. На гостите е изстрел на Евертон, който преминава много близо до вратата на Макенджиев. Vamos ver o Everton Lima. Mandou na marca penal, cabeçada. Gol! Edu Sampaio! Everton! Everton Dias! De cabeça no canto, é gol! Everton Dias empata pro Sampaio! Cruzamento, bola pra trás, olha o gol! É a virada! Faz o segundo dele no jogo!